Това е диск на Чича ти Лъчо. Диск номер 5. Не дей го... Оу! Не дей го пипа, че си мръсна! Маймуна, малка ти! Виж кой си направила микрофона, чадо мое, що се оцапало с вафлата. Идей ми свидиш такъв. Слънце Тракия огрява, на пирина пламене и родина. Проба, проба. Който ме чуе да пърда. Що си изтърва фафлата? Дръж. Добър. Бей. Ама не дей толкова отблизо, ма. Бибам, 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 бибам. Наси вафлата си изяш. Ай. Момента ям вафла. Тайна. Ha ha ha.